И с цяла глутница. Да, тук 3, там 4, 5, 6, 7, 8. Глутница? Смятай. Обаче не виж какъв Той ще и вожда. Вожда ще и вожда. Белия зъб. Не. Бела ли си? Да. Те са няколко били. Поне 3 пъти. Кажи, душа. О, красота. Няма ли душа? Той не те гледа на добре, ма. Че се облизва. Ако няма клетка. Викаш, мой ма ръпнеш ли? Сега нещо са в настроение. Аз лято, като идвах, всички бяха се натръшкали. Ето сега е точно техния сезон. Вълци се нали заобичат студа. То с не може да се намери място. Той на ловите трябва една такава скала да им направите. Те май имат.